Здравейте отново. Радвам се да ви видим, макар и да е неделя сутрин отново. Мисля, че е време да започваме с първата ни презентация в зала А. За поредна година ще получим информация за общо състояние на нашата инфраструктура, благодарение на която това и това са възможни. За трета поредна година сме в София Тех Парк. Влади Витков ще ви разкаже как цялата магия се случва. Аплодисменти за Владо. Здравейте. Надявам се, вече сте си взели кафето, събудили сте се, отишли сте да гласувате, защото е важно да се гласува, важно е човек да знае, че си е виновен сам. Днес ще говорим за инфраструктурата и не само. Ще говорим малко за Open Fest като цяло. Упс, извинете. Чудесно. Първо, молим ви, тъй като имаме нова система за оценяване, коментиране на лекциите, фидбек към лекторите и какво ли не, това е QR-кода за нея. Отидете, може сега, може по-късно, но моля ви се, отидете, за да кажете какво съм успял или не съм успял да направя правилно. Виновник за тая презентация съм аз. Виновник за причината да има презентация са цяла купчина хора. Част от тая купчина хора са над 2000 посетители, които минаха предния ден през Open Fest. Имаме общо 47 лекции, 15 различни workshop-а, включително запояване, отключване на ключалки, такане, папиемаше, мисля, че имаше. Имаме 62 лектори и до момента горе-долу май сме изпили около 25 литра кафе, чисто само вътре в екипа. На някои хора им се отразява, на някои не. Кой прави Open Fest? Това е един леко интересен въпрос. Според мен правилният отговор е първо посетителите. Без тях няма как. Нали? В крайна сметка хората с малко странните тениски, този цвят не знам как се казва, но хората, които днес са тези тениски, го правят най-вече за да могат да видят хората и да им е приятно. След това трябва да благодарим и на екипа, на доброволците. Снимката е от миналата година, ще извинявате, ама тая година още не сме си направили снимка. И разбира се, лекторите. Ако няма лектори, трудна работа. Няма да има лекции. Така че забавлявайте се с лекторите. Отзад, ако не знаете, има Speakers Corner. Ако някой ви е харесал, потърсете го там, може би ще го намерите. Отделно имаме различна купчина екипи. Имаме медиен екип, които са скромните 8 човека. Писали са доста постове в различни социални мрежи. И най-важното нещо, за което сме много благодарни, е, че си комуникираха с лекторите, което е така около 400 часа. Което не е малко време, било то дори върху 8 човек. Комуникацията им е много разнообразна. Трябва да се оговорят с лекторите за пътуване, за спане, с спонсорите, кой какво иска. Видеята, които се виждат между лекциите, се събират и всякакви други странни и не чак толкова странни неща. Това е част от медийния екип. Снимката пак е стара. Съжалявам, тази година не можах да ги хвана. Всичките са скрили на някъде. И постват усилено, предполагам. Друг екип, който имаме, това е уеб екипа. Той се грижи за визията. Нали? Това, което се вижда, лилавото отдолу, отстрани нещата за целия дизайн на сайта, за кода, който задвижва почти всичко. Направиха ни доста различни дизайни. На някои от тях им ходихме доста по нервите. Съжаляваме за което. Но все пак благодарим и на тях. Имаме си екип логистика, които са само скромните 27 човека и успяха да превозят около 3 тона техника. Една част от тая техника я виждате в залата, една друга част не се вижда. Доста кризи имаше, включително остра недостатъчност на кафе.
остра липса на батерии, остър глад, за който спасиха много хора. Благодарим и на тях. Това е малка част от техниката. Мисля, че това е предпоследния курс и това е, може би, последното. Явно добре успяват да играят на Тетрис. Доста плътно. Трудят се неуморно, катерят се на високо и на опасно. Надяваме се да до година пак да ни помогнат. Едни от основните виновници са всъщност екип видео, които са около 20 на 26 човека. Разпънали са общо около 500 метра кабели, най-различни. Ползват една купчина от 10 микрофона, имат доста резерви, доколкото знам, имат си и камери. И да започнем с наистина инфраструктурна част. Ето това е картинката, която ви позволява да видите картинката. Не знам доколко може да видите някакви неща, но имаме си централно място, където събираме всякакви видове входове и изходи. Имаме видеозапис, изход към проектори, камери доста, контролери. Това отдолу като цяло е аудиочаста. Ако на някой му е по-интересно да заповяда, все ще се намери някой от видеоекипа за 10 минути да му обясни някое друго нещо. Те винаги си търсят хора, винаги им трябват. Тази малко по-проста схемичка е на съседните две зали. Изглежда по-проста, но пък имаше доста проблеми с нея. По време на транспорта бяха поизпадали някои кабели, трябваше да се оправят. И естествено видеоекипа също се труди дълго и неуморно, и на тъмно, и си свети с телефони и с каквото може. Трябва и на тях да благодарим. И пак да ви кажа, винаги си търсят хора, намерете ги и питайте. Мрежовия екип, от който съм един виновник и аз, също си опънахме доста неща. Имаме си 600 метра кабелче опънато, имаме си 9 свича, носим си всичко. Реално искаме да сме относително независими от където и да било. Така че тук в зала Джон Атанасов, която е с доста добро структурно окабеляване, ние ползваме само окабеляването. Искаме, когато нещо се счупи, да знаем, че ние сме си виновни и да може да псувате само единствено нас. Изградили сме си жичната мрежа, изградили сме си безжичната мрежа, имаме си доста телефони, които даже работят и даже се ползват. Снимка на мрежовия екип няма да видите, защото те са доста недоспали хора и не обичат да ги снимат. Плашат се от светкавици. Естествено, не всичко е работа. От време на време се забавляваме. Това е едно малко странно забавление, което се нарича безжичен сериен терминал. На безжичния сериен терминал се използва класическото нещо за демонстрация, че вашия интернет работи, IRC. Който не е ползвал IRC, трябва да опита. Много е приятно. Понякога се намират интересни хора вътре. Винаги могат да го натролят. Комбинацията, която виждате като цяло, това жълтичкото е сериен терминал от тип VT420, който е закачен за един wireless през серийния му порт, а wireless-а е закачен за друг wireless. Така че вече имаме безжичен терминал, през който може да си чатите. Проблем, малко тежи, може би около 8 кг тежи, не е точно като да си го сложи човек в джоба. Как ни изглежда мрежата? Най-общо така. Имаме няколко рутера по пътя, които ни докарват интернета. Имаме централен рутер, купчинка свичове, които са за отделни зали и за отделни помещения, купчинка безжични точки за достъп. Видяли сте ги, предполагам, почти всичките са накачени по стойки, почти всичките са с много антени. На една немалко част от тях им казваме паяци, защото наистина изглеждат като паяци и с по 8 антени. Интересното тази година е, че имаме 10 гигабитова мрежа, която
никой не успя да употреби. За което сме силно недоволни. Защо не ползвате интернет? И тази 10 гигабитова мрежа ни причини известно количество проблеми. Имахме една изгоряла мрежова карта, едно неработещо SFP, два счупени кабела и трябваше да ги оправяме в движение. Не че е нещо необичайно, всяка година се случва да има някакви проблеми, оправяме ги. Мрежата ни идва от два различни интернет доставчика. Един, който ни е основен, един е резервен. Мрежата пристига през мултимодово и сингълмодово влакно, ако на някой му говори нещо, ако не, елате по-късно, ще ви обясним. Да разпределя се и се върти. Имаме си едно сървърче, на което има доста неща. И те си работят. Малко статистика, извадена в последния момент. Успели сме да направим само 350 мегабита изходящ трафик. Както казах, не ве е срам, изобщо нищо не можете. Използвайте го този интернет, не напразно сме го взели. Вчера вечерта сме засякли 650 уникални потребителя в нашата мрежа. Надяваме се днес да станат малко повече. Интересното е, че въпреки, че имаме доста добра мрежа, включително и безжична и жична, много малко хора си ползват я ползват. Обикновено хората си ползват телефоните с техния data трафик. Имали сме малко над 300 уникални потребители, уникални едновременно свързани потребители в нашата безжична мрежа. Сумарно имахме няколко хиляди аларми, докато успеем да вдигнем всичко. Имахме 154 клиента, използващи IPv6 в пиков момент. И те бяха повече, отколкото тези, които използват IPv4. Което поне за мен е нещо много хубаво. Развива се IPv6 и започва да става все повече и повече. Купчината телефони, която имаме, е била използвана за малко над 80 разговора с продължителност малко над 40 минути. Оказва се, че телефоните са ни доста по-удобни, особено когато някой иска да си говори с операторите на пулт. Този някой най-често е от мрежовия екип и да каже, че абе, много ви е тих звука, вдигнете го малко, или много ви е силен звука, свалете го малко. Имаме си даже и мониторинг, даже и работи, даже и почти зелен. Не знам доколко виждате, но имаме 330 и няколко различни проверки, като проверките включват работят ли ни АП-тата, работят ли ни различните услуги, работят ли стримовете, дали звука е правилен, колко трафик има, какъв трафик има, дали всичко е там, където трябва да е, дали няма нещо, което не трябва да е там. Тази година ползваме и Цинга, за поредна година сменяме нашия мониторинг. Беше, не бих казал точно забавно, но се получи. Интересното е, че абсолютно всички конфигурации, абсолютно всичко, което правим, е публично. Без паролите. Намира се в GitHub, може да бъде взето оттам и да се радват хората. Ако намерят нещо полезно там, супер. Ако не намерят нищо полезно, но пък видят нещо много грешно, винаги ще се радваме, ако някой на коригира. За кратък завършък, искам да ви благодаря на вас, които сте тук. Картинката специално я направиха Иван и Мимс от медийния екип, които, за съжаление, днес не могат да са тук, защото имат един малък прекрасник да си го гледат вкъщи. Ако имате въпроси, заповядайте. На микрофона, ако обичаш. Yeah.
Здравейте, следители. Кои устройства ползват IPv6? Основно мобилни телефони? Не го следим, но може да го проверим. В смисъл, може да го проверим до такава степен, че може да кажем кой е производителя на мрежовата карта, което не винаги е достатъчно. Да, въпросът ми е дали лаптопите ползват IPv6 или основно телефони. Ами, предполагам, че са основно телефони, поради причината, че както и iOS, така и Android започнаха да предпочитат много IPv6. И ползват privacy стандарта, при който първо тръгват на random V6, след това си вземат стабилния IPv6 адрес и след това чак се опитват за V4. Предположението ми е, че наистина са първо телефоните, после лаптопите, но не мога да съм сигурен. Ако държиш, ще проверим. Не, интересно беше статистически, мерси. Моля. Някой друг? Ами, благодарим ви тогава. Ако искате, това са сорсовете на презентацията. Забравих да сложа сорсовете на мрежовата конфигурация и другите неща, които сме правили. Ако някои са му интересни, да заповяда, ще му ги покажем. И ще кажем. Благодаря ви още веднъж и да ви е приятен деня!